Продължава нашето предаване. Просто се опитах през време на рекламите да зареждам водата, мили приятели. Продължава нашето живо предаване. Искам пак да кажа, че страшно много колеги и не колеги, хора, които са извън предавания, говорят страшно за енергии, които се опитват да разберат, може би, за моите енергии, които притежавам. Всеки човек има в себе си страшно много енергии. За всяко нещо по-отделно мога да изреда тия енергии, но нека тия, които не знаят, да си остават незнаещи. Страшно много енергия има по земята, мили приятели. Ето един най-прост начин и това е също енергия. Ето енергия, която издърпва и задържа, ето, даже и ще се движи, това е енергия, мили приятели. Та енергията може да се състои от страшно много неща, но всеки човек не може да притежава много енергии, защото трябва да има дарби, предадени, както при мене по майчина и по бащина линия. Затова казвам, винаги в моите предавания, когато това глобусче е на екрана, винаги си заредете една чаша вода, за да може чрез моята енергия, моето наричане върху това нещо, да може да стигне до вас, мили приятели. Винаги сложете една чаша вода през екрана, независимо, че ще има повторения на предаването, то си е заредено за това нещо. И винаги от тази чаша може да изпиете и да може да се заредите с моята енергия и най-вече за това, което го наричам, най-вече за здраве и за берекет. Другото е, не случайно сложих и кръста вътре, защото кръста наистина има страшно много сила и кръста е зареден с 12 енергии на 12 мага от шесто чувство. Наистина има страшно много голяма сила. А вътре имам и един ключ. Ало, имаме зрител, да? Попадна линията, бай. А вътре имам и ключ, който с него, когато чакрите са блокирани, когато за първи път го показвам, той ми е от ритуалите, защото опитвам се зрителя да разбере как повеждаме ритуали, опитвам се всичко да обясна. С това нещо отключвам чакри, когато са блокирани, отключвам късмет, отключвам любов. Това ми е ключа за отключването на ритуалите. Имаме зрител. Добър ден! Здравей, приятелю, не сме се чули отдавна с тебе. Да. Обаче толкова неща се случиха, че ако ти кажа какво точно става, направо се фанеш за главата. Така, я да видим. И много ми трябваше и за това се обаждам. Много съм доволен, да кажа първо, от всичко, което си ми казал до момента. И за това бързам да ти се обадя, защото тук ме е налазила на брат ми жена му. Знаеш, те жените наумът ли си нещо? Чакай сега, за какво става въпрос? Внимавай, че той ти е брат. Иска да си мина по реда. Иска да те атакува. Да. Ами виж сега, ти си длъжен, щом тук става въпрос за жената на брат ти трябва да бъдеш много внимателен. И трябва да бъдеш малко по-рязък към нея. Само гледа кога съм сам, бе, човек. Даже не допускай брат ти да го разбере, а просто я сиктеросвай и гледай всичко да е тихо и мирно, защото това е много голям грях. Трябва да го знаеш. Да. Не това бих е много си го голям позволил. грях. Значи ще поемеш един страшно много голям грях върху гърба си и греха на брат ти, защото той грехота, той няма да го понесе това нещо. Тя като си е такава, просто я сиктеросвай, както се казва, и стой далече. Не върви да му каже на него. Как ще му кажеш, бе, човек? В смисъл да му каже каква е. Ти можеш да си кажеш каква е, но няма да кажеш, че става въпрос към теб. Да. Защото това е сериозно нещо, приятели. Много се радвам
когато винаги звъниш, ти не звъниш само в предаването, и извън предаването. Разбира се чуваме с тебе и добре, че се консултираш с мен, защото ти си малко уж на година, ама си палавича като детенце. Та затова е добре, че се консултираш ти с мен. Да. Няма да го направиш, ще я сикторосваш, както казвам аз. И гледай, брати, да не научи за това нещо, защото ще се нарани. Добре. Живи здрав, бъди. Много благодаря. Живи здрав. Ай. И така, мили приятели, в живота какво ли не се случва, какво ли не минава на човек през главата в живота. Не случайно казвам, че винаги може да звънете на моя код, винаги да ви дам възможно най-добрия съвет, защото винаги казвам, че аз се сблъсквам с страшно много животи, с страшно много съдби. Нали, изключвам, че съм маг и имам сила, дарби и енергия, а като един нормален човек, който контактува с много хора, срещам се с страшно много съдби, гледам много животи на хората и мога да ви дам възможно най-добрия съвет. Защото при нас, при хората, в живота, винаги се случват и лоши, и добри неща. И винаги аз мога да ви дам възможно най-добрия съвет, за да може да си поправите пътя само към доброто. Защото доброто ще спаси света, мили приятели. Любовта е най-силната енергия в този живот. Тя отваря всички врати. Затова... Ало, имаме зрител. Ало? Здрасти. Здравейте. Исках да попитам, дядо тук е в легло, панна, дали ще се оправи? Дай ми дата, месец и година на раждане. Кога си роден? 17 януари, 59 набор. Неговото име? Георги. Момент да го видя, Георги. Кажи на дядото, че ще се оправи. След 40 дни време ще се оправи. Ще се оправи? Ще се оправи след 40 дни. След месец и половина той ще бъде добре. Да има търпение. Да. Ще се оправи. И като се оправи, искам да ми звъннете да го чуя как е. Да, и друго искам да попитам. Питай. Значи 7 години е работил в Пловдив, 16 години в София, пари взимаше, заплата голяма. Пловдив парите ги няма, много пари имаше. Значи парите ги няма, как ги няма? Той ги е събрал, нека да ги няма, така ли? Еми да, даваше на баба да крие, накрая няма значи парите са взети от жена. Това, което е събрал, парите са взети от жена. И от тази жена са предадени на други хора. Много е дълга историята, не е за ефир. Ако искаш, ми звъни извън предаването, защото сме на живо в момента и ще ти обясна много повече. Но парите са взети, спестени при жена, жената ги е предала на други хора. На близки. Кога да ти звънна? Имам сигурно живо предаване още 20 на минути и след 30 минути може да ми звъннеш. Добре, защото не всичко може, не мога да спомена имена в ефир. Добре, на същия номер или не? Значи ще ме потърсиш на код 17. Има един дълъг номер, който е изписан и тогава ще натиснеш код 17. Това е, нали, ти сега в момента звъниш, нали, на директната линия на живото предаване, но с мене ще се свържеш на дългия номер и на код 17. Добре, Живи здрав бъди. И така, мили приятели, продължава нашето живо предаване. Наистина страшно много хора чакат на линия, но знаете, че не може постоянно, трябва и да кажем по нещо, нали, това, което правиме, това, което можем, това, което може да помогнем при вас. Значи предаването Шесто чувство е създадено за вас, създадено е да работи, нали, и да помага на вас. Знаете, че ние
здравословно не работиме, но винаги ние работим върху душата на човека. Душата, когато е наранена, той физическото тяло се наранява, няма сила и няма енергия самия човек и затова предаването Шесто чувство е създадено специално да помага и не забравяйте, че го казах и в другите си предавания, че предаването Шесто чувство си е подбрала маговете. Значи не случайно аз сам мога да се нарека, че наистина съм добър експерт в предаването Шесто чувство, както и моите колеги. Нали, всеки един от нас е експерт. Казвам го наистина с голяма отговорност, защото всеки от нас в предаването Шесто чувство е експерт. Всеки от нас, дали ще е един по-силен, един по-слаб, един с повече енергии, на всеки е дадено, мили приятели. Кой ще помогне? Не случайно, от толкова магове в предаването Шесто чувство, да речеме, определеният човек ми избира мене. Ами то е дадено, мили приятели. То душата те кара към кой да се обърнеш, за да получиш определената помощ. Някои хора, имаме зрител, само ще задържите малко. Има хора, които мислят, например, че аз съм макеркан и аз съм вълшебник или аз съм Господ. Не, мили приятели. Имам дарбата, имам силата, имам енергията, имам родови неща. Значи, моето поколение назад се занимавало, нали, имаха дарби да врачуват, да се занимават точно с тия неща, с които се занимавам аз в момента и той ми е предадено. И това, че имам страшно много енергия, страшно много дарба, страшно много сила предадена, това не значи, че аз съм вълшебник. Значи не може аз да докосна един човек и да кажа край, всичко е при тебе готово, жив и здрав да си, ще се чуеме. Няма такова нещо, мили приятели. Всичко се прави с много труд, с много провеждане на страшно много ритуали. Аз съм казал на много хора, с които работя, че винаги когато идват при мен, аз ги държа с ръце и няма човек, който да не съм го държал за челото с ръката си и да не е усетил моята силна енергия. Ако има такъв, ето ние сме в живо предаване и нека да звънне и в живото предаване да каже, че аз, който съм пипал с ръка по челото, за да изтеглям определения негатив от него и той не го е усетил от моята енергия, нека звъни и да го каже. Пускаме зрител, мили приятели. Ало? Ало, добър ден! Добър ден! Искам да ви попитам нещо за моя много близка приятелка. Не е удобно да ви пита и мен ми каза да питам. Има съпруг, женени са от 2-3 години. Добър, обаче има съмнение, че ходи с други жени. Просто ако може да видите дали имаш ли така нейната е, дата, дали... месец и година на раждане? На нея ли? Или на двамата? Не, само нейните. Добре, нейното име казвам Гергана. Така. 18.4.88. Момент така. Той се казва Валери. Да. Значи това, което виждам при нея. Тя си мисли, че той има връзка с друга жена. Да. Категорично не. Категорично не. Значи човека си е зависим към хазарт, след работа си отива на забавление, удря си по чашка бира или алкохол и се прибира понякога нервен, понякога избухлив и затова и други неща има, които не мога да ги говоря. Лично с нея трябва да ги комуникирам. И тя си мисли, че когато се забавя след работа, когато се прибира винаги без пари, и това я води до това тя да си мисли, че той има връзка с друга жена. Да, така е. Заявявам го на всички зрители, не само на теб, че един човек, който е зависим към хазарта, те не търсят жени. Това не ги забавлява. Главата им е само в хазарта. Знаете, всички жени да знаят, да го чуят, че мъжете, когато са зависими от това нещо, а и не само от това нещо,
те си търсят само това нещо. Тех жени не ги забавлява. Това е положението. Дори една жена може да си мисли, че нали, определения партньор, но и обръща внимание и тя вече си мисли, че той се забавлява с друга дама. Не. Когато са зависими, тех жените не ги интересува. Това е. Да, разбрах. Благодаря. Разбраме, надявам се, добре го обясних така по най-простия начин, за да може да ме разберат и така. Да, благодаря. Живи, здраво бъди! И така, мили приятели, продължава нашето живо предаване. Наистина искам да говоря страшно много, за страшно много неща и се опитвам нали, да пускам и зрители, защото страшно са много. Значи в момента виждам чакащи 3, 5, 8, 12, 24 души чакат на линия нали, да бъдат свързани с мен, но се опитвам и да говоря, защото това предаване трябва да се обяснят страшно много неща на хората, не за да придам доверие към себе си, а ние сме поставени тук да може да обясниме това, което помагаме, за да може всеки, който има нужда от нас, да може да се обърне към нас. Искам още мъничко да говоря за моята роза, няма как да я пропусна, мили приятели. Това е най-голямата енергия, която е заредена в предаването Шесто чувство. С това нещо помагам на цели семейства, независимо колко члена са в семейството. По вашия код, по всеки определен код аз вкарвам и засилвам и поставям чистене. При някои хора има проблеми, да речеме, в любовта. Аз кодирам това нещо, нали, за да може да тръгне любовта. При някой член от семейството, да речеме, събира страшно уроки, има и уязвими хора към уроки. Аз поставям този код, за да може да чисти уроки и така решава нали, на всеки един член от семейството проблема. Винаги хората, с които съм работил и с които нали, предстои да работя, винаги питайте за розата. Тя е много важна. Тя е създадена за цялото семейство. Знаете, че когато се работи в едно семейство, нали, за много членове, то трябва да се работи за всеки по-отделно, по 40 дни и това коства страшно много време и много енергия, както се казва, и затова енергията е събрана тук. Пускаме зрител, мили приятели. Прекъсна ни връзката. Продължавам. Знаете, че почвам моите ритуали, мили приятели. Аз го правя за вас. Има хора, които... да направя един апел към всички вас. Значи страшно много хора, възрастни, им извънат от провинцията, от къде ли не, че са изоставени, че са сами, че, нали, че децата не ги търсят, не им обръщат внимание. Нали, мили приятели, никога не забравяйте, че някъде имате родители, които чакат. Разбирам ви, в чужбина сте, в голем град сте, нямате време, ежедневие, проблеми, но никога не забравяйте, че вашите родители, когато вие сте имали проблеми и са ви отглеждали и дадоха всичко от себе си, те никога не са ви забравяли. Затова, мили приятели, обърнете внимание, просто един телефонен номер да им позвоните, ще е достатъчно да ги зарадвате, да им покажете внимание. Това е много важно, мили приятели. И за това подготвих тая вода, за да може пред екрана всички хора, които нямат възможност да допрат до мене за помощ, чрез водата да мога да им зареждам и да отиде моята енергия към тях за здраве, за берекет и за енергия, мили приятели. Имаме ли зрител? Колегите ми дават знак, че рекламите почват, мили приятели. До нови срещи!